Черно море се превръща в бойно поле или по-точно се готви да стане бойно поле. Здравейте, зрители на канал Рационална съпротива. Днес ще си говорим с международния анализатор Боян Чуков за убийството на Пригожин или смъртта на Пригожин. Какво стои за това, какво е наследството на ЧЛК Вагнер и по какъв начин това ще се отрази на вътрешната политика в Кремъл, както и на военните действия в Украина и в Африка. Здравейте, господин Чуков. Здравейте. Какви са към този момент най-вероятните хипотези за смъртта на Пригожин и може ли да говорим за друго, освен убийство? Бих искал да започна с това, кой е точно Пригожин, ЧВК Вагнер какво точно е, дали това е частна военна компания от типа на пример на тези, които има в Великобритания, във Франция, в Съединените щати, или нещо е по-различно, нещо, което има типично руска специфика и не би трябвало да слагаме ЧВК Вагнер под един знаменател с останалите частни военни компании. Значи, моето лично мнение е, че ЧВК Вагнер на практика представлява някаква форма на прикритие на спецназа на груп. Тъй като ако погледнем много внимателно състава на ЧВК Вагнер, особено в началото, особено като имаме предвид ЧВК Вагнер в своите първи изяви зад граница, имам предвид в Сирия, имам предвид в Либия, имам предвид в Африка. Това са бивши офицери от руската армия, които са се включили в тая частна военна компания и фактически изпълняват геостратегията на Руската федерация. Поради това, че няма закон, който да регламентира много точно статута на ЧВК Вагнер, тя плуваше в една мъглявина и всеки имаше възможност да си прави каквито си иска изводи и интерпретации. Но в Руската федерация, като си има предвид властовата вертикала, всичко това няма как да бъде без знанието и одобрението на президента на Руската федерация. Тоест не мога да си представя, че има някакъв друг човек в Руската федерация, който през главата на Владимир Путин е направил ЧВК Вагнер, която се е появила в Сирия, в Ливия, в Африка и така нататък. Включително и появата на ЧВК Вагнер на фронта срещу украинската армия, имам предвид Артемовск, Бахмут. Това е първото, което би трябвало да го знаем, когато говорим за ЧВК Вагнер. Историята с така наречените зекове, хората, които са в затвора и лежат в колонии за извършени криминални престъпления и възможността, която им даде Вагнер да се избелят пред обществото и да се представят като, отново като нормални истински патриоти на Руската федерация. И това не е някаква нова технология, която за първи път се използва от въоръжените сили на Руската федерация, имам предвид по време на Втората световна война от СССР. По време на войната, Втората световна война, срещу хитлеристите са се борили немалко хора, които са били извадени от колоните и са отишли да се сражават с немците. Въобще, трябва да имаме предвид, че включително и престъпният свят на Русия, още по времето на Руската империя, той винаги, въпреки своята специфична ценност на система, т.е. което не е характерна за законопослушните граждани, винаги се отличава със своя патриотизъм. Аз си спомням една такава история, която съм чел преди много години. Някъде в Санкт-Петербург, по времето на Руската империя, един много ловък крадец успява да открадне часовника на много известен човек, който идва като чужда делегация от чужбина на посещение в Руската империя. И когато официално се поставя въпроса, че дайте да не се излагаме пред чужденците, дайте да нямаме такъв лош имидж като държава, същия този крадец, който вероятно не се отличава с някакви
изключително високи морални качества, отива и връща часовника. Тоест, ние виждаме, че този менталитет, той не е познат, например, за тези наемници, които са били от Западна Европа и са действали на територията на Африка, където историите са изключително драматични, тежки и кървави. Така че в този план ЧВК Вагнер може да се каже, че беше създадено нещо под, разбира се, етикет, че е частна компания, което е вътре в руската армия, но има съвсем друга организация. Работи на съвсем други принципи и отношението между хората е съвсем различно. И тук въпросът е следния, че ръководството на ЧВК Вагнер, аз имам предвид бойните командири, имам предвид като Уткин, който загина заедно с Пригожин, имам предвид сега Лотос, командира с позивна Лотос, който оглави ЧВК Вагнер. Това са хора, които са част от руската армия. И в никакъв случай не бихме могли да ги разглеждаме като някакви частници, като някакви хора, които отиват и се бият само за пари. Това са истински руски патриоти, но които предпочитат организацията и отношението вътре в това формирование пред това, което е в руската армия. Това, което беше създадено през последните 30 години. Имам предвид, че руската армия беше унищожавана 25-30 години подред от всички тези, които бяха начело в Министерството на отбраната на Руската федерация. Давам само един пример. В края на 2021 година началникът на управлението, което отговаря за свръзките на руската армия, беше хванат в злоупотреба на 6,7 милиарда рубли, които той трябваше да инвестира в свързочна техника. И се стигна до там, че има оплаквания, които можеха да се видят в телеграм каналите, че когато две подразделения на руската армия се сражават рамо до рамо на 100 метра едно от друго, те нямат връзка помежду си и са принудени нерядко да ползват китайски граждански уоки-токи, които са смешни, които се ползват от гражданите в гражданския сектор. Видяхме, че в началото на войната една голяма част от тези приказки за това колко добре оборудвана, каква е най-добрата армия в света, се оказаха абсолютни неистини. Оказа се, например, че униформата Ратник, за която се говореше, че имат 1 милион и половина униформи, се оказа, че може да се види по магазините, където частни лица могат да се купят, но няма униформи за самите войници. Въпросът с бронежилетките в началото на сражението също беше трагичен. Руснаците закупуваха бронежилетки от китайците, които бяха с много ниско качество, с много ниски цени. Разбира се, това позволяваше на част от тази корупционна върхушка, която продължава да стои в Министерството на отбраната и срещу която ЧВК и Вагнер бяха абсолютно несъгласни. Само да припомня, на последния форум в Санкт-Петербург, икономически форум, също стана един скандал. Оказва се, че фирма, която освоила много пари от Министерството на отбраната, предлага безпилотник, който всъщност е западно производство, те просто са сменили само етикета и го представят като тяхна разработка. Така че ЧВК Вагнер се яви като някакъв прототип, като първообраз на руската армия, такава каквато тя трябва да бъде. И тя, разбира се, беше трън в очите на тези паркетни генерали, които бяха начало на Министерството на отбраната. Ако погледнете последните месеци, какво се получи? ЧВК Вагнер беше обезглавено. После ще говорим по-късно за това как стана и по какъв начин се случи. Но бяха отстранени много от бойните генерали, които постигнаха успехи на фронта. Дайте да видим какво се случи с генерал Иван Попов, какво се случи с генерал Суровикин, какво се случи с генерал Мизинцев, какво се случи, включително и с Стрелков, който беше арестуван и който не можем да отречем, че 2014 година имаше определени успехи в Донбас и беше на път да подгони
украинската армия, но той просто беше спрян от Москва. И ако бъда по-точен, той беше спрян от руските олигарси. Вижте какво се случи с тези имена в Донбас, като Гиви, Моторола и други, които бяха взривени, бяха убити и така нататък. Оказа, че всички, които имат качества да се сражават, по един или друг начин бяха убити, но въпросът е, че не всеки път те бяха убивани от украинските служби. Вътре в Русия има пета колона, която е чудовищно силна, чудовищно силна, и вече много руснаци си задават въпроса, защо тази част от генералитета, който унищожаваше руската армия през последните 30 години, продължава да стои по местата си и продължава по никакъв начин да не поеме отговорността за тяхната дейност през изтеклите години. А срещу тази пета колона и срещу тази корупция ли беше бунтът на Пригожин? Бунтът на Пригожин беше срещу ръководството на Министерството на отбраната, което беше нещо като защитна шапка, като чадър на корупционните схеми, които са вътре в Министерството на отбраната. Например, в Министерството на отбраната имаше случаи, в които закъсняваха заплатите на военните. Докато един от принципите в Вагнер беше, че заплатата никога не закъснява и се изплаща винаги в пълен обем. Тоест, някой казва, като виж, сега те са хора, които търсят материална изгода, те търсят високи заплати, търсят някакви бонуси. По време на Втората световна война Сталин е имал абсолютно същата система по отношение на червеноармейците, които са се сражавали срещу хитлеристите на Западния фронт. Така че, източния фронт, извинявам се. Така че в този план Вагнер като организация, като структура възстанови тези принципи, на които трябва да се гради бъдещата руска армия. Да погледнем само. Вагнер държеше само 5% от фронта. Но те постигнаха невероятни успехи с състав, който е многократно по-малък от тези, от този, на който беше атакувана страна на украинците. Те успяха в общи линии да нанесат чудовищни загуби и в техника, и в жива сила на ВСУ. Не, че останалата част от руската армия се огъна, не, че останалата част от руската армия не беше по-малко, беше по-малко героична, но ако погледнете, ЧВК Вагнер показа и нещо друго, което в момента на Руската федерация и липсва, и той липсва много осезателно. Имам предвид пропагандния фронт. На фронта на пропагандата в никакъв случай Министерството на отбраната не може да се сравни даже съвсем малко с пропагандата, която имаше ЧВК Вагнер. Те си имаха свои собствени медии. Знаете, че техният героизъм, който е истински, който е наистина невероятен в Артемовск, Бахмут, беше възпят във всички телевизионни канали, имаше песни, пишеха се стихотворения, докато в същото време десанта на военно-десантните, въздушно-десантните войски на Руската федерация на летището Гостомел в Киев, покрай Киев в началото на войната, това също беше един невероятен подвиг на тези хора, които се жертваха, които застанаха съвсем близо до украинската столица. Някой да е снимал някакъв филм за това? Няма такова нещо. Тоест, тази огромна, чудовищна, бюрократична машина, която е в Министерството на отбраната, Вагнер постави въпроси пред руското общество и се опита да се пребори с нея. Въпросът обаче е друг, че самият Пригожин, той надхвърли своите правомощия. Той се опита да бъде субект в руската политика. Не, че той се опитва да сваля Владимир Путин. В никакъв случай той всяка седмица по три пъти се кълнеше във вяра в лоялност и в пълно подчинение на руския президент. На мушката бяха поставени Герасимов и Шойгу. И тук големия въпрос, който стоеше пред руския президент, е следния. А той, след като наследи това блато, този батак, тази корупция, този чудовищно мощен олигархат,
в Руската федерация. Дали той е в състояние да постъпи така, както постъпва Сталин? Рязко, да се сече корупционерите, да се сече петата колона, която между другото се е врасла изцяло в руската администрация, изцяло в руските институции. И затова тук майсторлъка, гениалността на Путин се състои в този тънък баланс, докъде може да натисне, докъде може да елиминира вредните за системата. Затова ние виждаме, че даже някакъв човек да има някакви грешки, да има да е корупционер, ако неговото махане ще срути цялата институция или цялата система административна, той се опитва леко да го измества, леко да го слага в периферията, без да има сътресение. И точно това не могат да разберат, нали, много хора, които считат, че как така, ето утре ние имаме толкова бомби, имаме такива възможности и ние отдавна да сме победили украинската армия, а в същото време ние виждаме, че вече не фронта срещу украинците е толкова важен за Руската федерация, колкото битката вътре в Руската федерация и то битката с петата колона. Ето виждаме, че сега при реформата на учебниците, които се прави на историята и така нататък, от руските учебници са отпаднали, например, Пушкин, Лермонтов и същото време вътре служеници. Тоест, как ще готвиш едно младо поколение с служеници, което ще бъде патриотично настроено срещу Запада, който е враг екзистенциален на Руската федерация. И Путин, разбира се, не е слънце за дограя навсякъде. Всичко това бавно се чисти, но както виждате, още вътрешната съпротива е много мощна. От Висшата школа по икономика, от някъде 7000 преподаватели, 700 са напуснали, са отишли в чужбина. Вижда, че в Руската академия на науките голяма част от академичната общност и тя е против сегашното ръководство на Руската федерация и лично против Владимир Путин. Владимир Путин не е слънце до огрея навсякъде. Владимир Путин е на 71 години, но той в момента е един гарант за стабилността в Руската федерация, поради което цялата пропаганда западна е насочена срещу него. И затова, разбира се, го обвинява, че той е убил Пригожин, че той е виновен за неговата смърт. Е, например, френската телевизия скоро имаше няколко предавания. Отмъщението на Путин го сервират хладно, студено. И разни подобни игри, но в случая най-малко той имаше нужда и изгода от това Пригожин да си отиде по този начин. А не беше ли Пригожин точно със своята критика към бавните действия на Русия в Украина? Не беше ли точно това неговата критика, която е също и силно застъпена от обществеността, от 1% от обществеността? Значи, аз мисля, че ние, когато анализираме ролята на Пригожин, ние не би трябвало да го слагаме на едно ниво с Путин, на едно ниво с хората, които взимат стратегически решения. Пригожин имаше определена роля. Той беше изпълнител. Той не беше човека, който измисля концепцията, човека, който е визионер, човека, който казва какво ще се прави следващите 20 години. И той се опита да излезе от тази роля. И от изпълнител той се опита да играе ролята на човек, който изгражда концепции и се опитва да нагласи руските институции съгласно неговите виждания. Нещо повече. Себичността на Пригожин, т.е. неговото самолюбие, неговото его му изигра много лоша шега. Той стана страшно популярен в Руската федерация и той си въобрази, че е незаобиколим фактор в живота на Руската федерация, който, разбира се, веднага даде възможност на част от западната пропаганда да започне да пуска и да лансира вестите, че ето вижте, той е следващия кандидат за президент. И затова Путин го елиминира, защото той заплаши неговото място в Кремъл. Нещо, което е абсолютно смешно. В момента в Русия се коментира наистина кой ще бъде
след Путин, кой ще бъде неговия преемник, но не се говори дали това ще стане сега, т.е. до година, пролетта, когато са президентските избори, защото в момента и да има избори с този рейтинг, който Владимир Путин, няма как да бъде сменен. По-точно, властовата система така е устроена в Руската федерация, че само президента е този, който ще посочи своя преемник. Така както Путин посочи за свой преемник преди години Медведев, така както Елцин посочи преди години за свой преемник Путин, в Русия нещата на най-горните етажи са организирани по този начин. И за сега се говори за Кадиров, говореше се за Пригожин, говореше се за Медведев, говореше се за Мишустин, говореше се за Кириенко. Но ако погледнем всички тези имена, реално тези, които могат да бъдат президенти, това са Кириенко и Мишустин. Останалите виждаме, че са по-скоро някаква екзотика. Самият Медведев се провали като президент в своя мандат и той в момента играе някаква такава не толкова успешна роля на Жириновски номер 2. Той е по-скоро известен по целия свят с крайните си изказвания, които по някой път наподобяват на Жириновски, но в никакъв случай не разполага с интелекта, който му се Жириновски, с неговата ерудиция и най-вече с предсказанията на Жириновски от преди 20-30 години, които ние и сега ги гледаме в YouTube. Голяма част от тях се сбъднаха. Той се оказа един изключителен пророк, но нямам предвид екстрасенсия или нещо от това. Просто човек, който наистина може да анализира и вижда бъдещето. Така че в този план аз мисля, че да, има проблем с елиминирането на ръководството на ЧВК Вагнер, но сега знаем, че самата ЧВК Вагнер има специално план, който при елиминиране на ръководство, кой какво трябва да прави. И вие виждате, че първоначално властта и Министерството на отбраната се опита да сложи начало на Вагнер Седой. Човек с един от командирите, който е с позивна Седой, но хората не го приеха и на негово място отиде с позивна Лотус. А няма ли самото организация ЧЛК Вагнер такива настроения срещу Путин и хора от самата организация, които действително мислят, че е възможно Путин да стои зад свалянето на самолета? Значи, вижте, аз не случайно започнах самото начало. Не разглеждаме, ако искаме да бъдем сериозни, не трябва да разглеждаме Вагнер като някаква самостоятелно веселяща се единица. Това не са хора, които са. Това не са кучетата на войната, които са отишли в чужестранния легион в Франция. Това са офицери от ГРУ, които патриотизма, те са се клели многократно във вярност на руската държава. Много от тях са носители на Герой на Русия, ордени за мъжество и така нататък. Това са хора, които са верни на руската държава. А руската държава в момента се олицетворява от президента, от Владимир Путин. Така че в този план и да има нещо, то е насочено срещу някои недостатъци, срещу конкретни фигури в Министерството на отбраната, но в никакъв случай те не искат да сменят властта в Кремъл, не искат да сменят политически строй и така нататък. Наистина Вагнер обаче в последните си месеци на емблемата своята сложи думата справедливост. Нещо, което е много опасно за петата колона и за бюрокрацията в Москва. Сега, след като загина ръководство, ми прави впечатление, че в руските медии, да, има и емблемата на Вагнер, но отсъства на думата справедливост. Това е старата емблема. Никой не слага новата емблема справедливост. Защо? Защото Вагнер повдигна още един проблем, който е много остър за Руската федерация. Това е изключителното социално разделение в руското общество. Огромната пропаст, която е между бедните и богатите. Не си правим никаква илюзия. Руската федерация е олигархичен капитализъм, в който и то хищнически
олигархичен капитализъм. Хората се смеят, но две от яхтите на най-големите руски олигарси струват, може би, повече, колкото целият Черноморски флот на Руската федерация. Нали? Разбирате, че това са цифри, които са смешни. Да, наистина, на Запад също има разлика. И в Съединените щати има разлика. Но тази разлика не е толкова голяма, колкото в Руската федерация. Нещо, което вече толкова години Владимир Путин се опитва да направи така, че да повдигне жизненото равнище на руския народ. Но в лицето на петата колона той има страшен проблем, тъй като реално руската армия се сражава в Украина с 25% се сражаваше. Сега може би вече с 50% от своя капацитет. Някои обаче руски експерти, като капитан първи ранг Константин Сивков, аз лично много уважавам, защото той е много точен и обективен, той казва така, руската армия в момента се сражава с 10% от своите възможности. 90% те не са включени. И въпросът е до политическо решение, а не до това дали генералният щаб да разработи стратегията и да помете украинската армия. Това вече го разбраха и на Запад. Но те все още разчитат, че петата колона е достатъчно силна и тя ще продължи да пречи на руската армия да води сражението така, както трябва. Моето лично мнение обаче, че вече Съединените щати и особено Великобритания настъпиха червена, една поредната червена линия, защото по отношение на червените линии и Руската федерация, в общи линии много хора си правят на етап, тъй като тези червени линии бяха безброй и вече година и половина всеки път някой ги прекрачва и всеки път се оказва, че това не е последната червена линия, че има и още по-нататък. Предвид това, че Русия имаше един прозорец на възможности и тя можеше да победи във военен план тайна, и този прозорец е от порядъка на година и половина-две. И той след време ще започне да се затваря. Защо? Защото ето сега, например, на всички е ясно, че контранастъпа на украинците се провали. Нищо не се получи. Значи в началото, още когато тръгнаха като контрнастъпление, те трябваше да превземат град Токмак, след това на втори етап да превземат град Мелитопол и на третия етап да стигнат до Азовско море. И всичко това трябваше да стане за 10 дни. Всичко това не се случи. Сега се твърди, че е пробита почти първата линия на Суровикинга за Запорожка област, но експертите войните много добре знаят, че ако има шанс да се пробие първата оборонителна линия, за третата вече е направена четвъртата линия. Вече реално нямат никакъв шанс да продължат нататък. Но се готвят до година да се довъоръжат украинската армия, да се попълнят загубите, евентуално да се включат поляци, евентуално да се включи Прибалтика, евентуално да бъде задвижена Румъния и отново да тръгне атака срещу Руската федерация. Като трябва да имаме предвид за тази цел за до година е необходимо да има някакво примирие, някакво затишие. И затова в момента в Русия все повече се говори за активизирането на партията на мира. Партията на мира, това е петата колона, която търси договорняк с Запада, така че да може да се даде възможност именно време, за което да се подготви следващата вълна от атаки срещу Руската федерация. Но тук искам да обърна внимание, че след нова година, с помощта на британците, Украина подготвя флот от безпилотници, от дронове. И той ще има чудовищната бройка 200 000. И 200 000 безпилотника няма въздушна отбрана, която е в състояние да ги спре. Тоест, могат да бъдат нанесени страхотни щети почти на всички градове в европейската част на Руската федерация. И както виждаме, американците специално натискат руснаците да употребят тактическо ядрено оръжие. Нещо, което в този момент е абсолютно безсмислено, тъй като руската армия, съгласно Константин Сивков, капитан първи ранг, се сражава с 10% от своя потенциал. Но те имат сметка от това Русия да употреби
тактическо ядрено оръжие, и виждаме, че някои глупаци в руските ток-шоу политически предлагат да се удари с тактическо ядрено оръжие на територията на Украина, което е безумие, малумно. Както имаше и една статия на небезизвестния Караганов, който е бил съветник на национална сигурност от времето на Елцин. Той искаше съответно да се нанесе ядрен удар върху някои от западните столици. Нещо, което е тотално противопоказно за Руската федерация, за нейния имидж в света. Нещо подобно се готви по отношение на Китай и Тайван. Китай също се опитват по същия начин да го вкарат в същия капан, да се опита да употреби тактическо ядрено оръжие по отношение на Тайван, където след като загинат определен брой хора, Китай пред целия свят губи своето лице, както със същата формула има желание Русия да загуби своето лице. Да. След като да се върнем на Пригожин и за и неговото убийство, защото всичкото това, за което говорим, са последствия и има пряко влияние върху него, смъртта на Пригожин. Малко след като се случи падането на самолета, вие написахте, че има 4 варианта. Единият е руска следа, другият е украинска следа, американска и европейска. Като още тогава казахте, че по-вероятно е това да е европейска следа. Все още ли сте на това мнение? Има ли повече потвърждения на тази ваша четвърта хипотеза, че всъщност е европейска следа за свалянето на самолета? По принцип, и на американците, и на британците, и на французите, като цяло на европейците, им е далеч по-изгодно подобни терористични действия да бъдат приписвани на украинското военно разузнаване. За тази цел и шефа на украинското военно разузнаване Кирил Буданов често пъти, нали, се хвали, казва, ето ние какво направихме, ето тук ние нашите дронове ударите еди кое си летище и така нататък. Да, и както стана с Северен поток, всъщност. Както и стана и с Северен поток. Въпреки че човек погледне много внимателно, в технологичен план, в момента е смешно да се говори, че Украина има някакви научен потенциал, има някакви военни лаборатории, където изключителни експерти са в състояние да направят включително и тези водни дронове, които се опитват да атакуват пристанища на Крим и Кримския мост. Така че във всички случаи свалянето на самолета на Пригожин е мероприятие, което е изключително високо технологично. Там са вкарани технологии и взривни вещества, с които разполагат само големите и много мощни специални служби. Това в никакъв случай не може да бъде и някаква самостоятелна акция на ГУР, имам предвид разузнаване на Украина, или да речем СБУ. Това е контраразузнаването на Украина. Във всички случаи там са замесени и британци, и французи, и американци. Това, че може би някой от изпълнителите, някой от агентурата, която е направила това нещо, може да има отношение към украинското разузнаване, това е друг въпрос, но трябва да сме наясно, че Украина дава терен и жива сила. Тя нищо повече не дава, защото Украина е обект, тя не е субект. Сега, това, за което ще говоря, са само неща, които съм ги прочел в интернет, в телеграм каналите. Говори се, че хладилните инсталации на самолетите Embraer са били профилактирани, подобрени от някаква френска фирма, която също е пипала хладилната инсталация на самолета, и се подозира дали това е така или не е така, но във всички случаи взрива е внесен на самолета. След това излезе информация, че часове преди да излети самолета, вътре са влизали хора, които са искали да купят самолета на Пригожин, тъй като той е бил обявен за продан, и че съответно ФСБ прави своето разследване, но разбира се, няма никакви резултати по въпроса. От друга страна, все пак да не забравяме, че Тон официално заяви в медиите, че Франция се намира в война с Руската федерация. Нещо, което да речем, Лондон даже даде указание на своите медии да не бъдат толкова остри по отношение на Руската федерация, да не пише толкова отявлено, че е вражеска страна и че трябва да бъде унищожена. Тоест, виждаме, че Франция е много силно заинтересована от обезглавяването на Вагнер, даже и заради самия факт, че
с участието на Вагнер, присъствието на Вагнер в Африка и по-точно в района на Сахел, голяма част от бившите френски колонии, които след 60-та година получиха независимост, но на практика те останаха неоколонии, защото при тях беше въведен африканския франк, т.е. на практика, грубо казано, за да не влизам в подробности, Франция всяка година изпомпваше 500 милиарда евро за своята икономика. И както виждате, тази мексиканска вълна от падане на профренски режими или по-точно марионетни френски режими в Африка, тя продължава и с обезглавяването на Вагнер. Така че процесите са далеч по-дълбоки, за да бъдат свързани единствено само от Вагнер. Но във всички случаи Вагнер беше този първоначален импулс, който беше даден в Африка. Така че французите, може би, ако се зададе въпроса кой има полза от това нещо, те имат най-много полза. Това. Така както, ако си спомните зверското убийство на Кадафи и свалянето му, най-голяма полза имаше Франция, тя беше най-активната за свалянето на Кадафи, тъй като по това време Кадафи беше заплашил, че ще даде публичност на парите, които е дал на френския президент, за да бъде избран и да седне в Елисейския дворец. Така че в този план аз считам, че това, разбира се, не би могло да стане и без логистичната подкрепа на петата колона в Руската федерация. Руснаците не си правят никаква иллюзия. На територията на Русия има много мощни специални разузнавателни групи, които са създадени такива звена много години преди събитията, преди началото на войната. Една голяма част от дроновете, които стигат до Москва и стигат до територии, които са много навътре, много на изток в руската територия, това са дронове, които се пускат от територията на Руската федерация. Тя ги пускат подобни диверсионни разузнавателни групи. Агентура, която на части ги пренасят през границата, те се сглобяват някъде по селата и се пускат. И практически е невъзможно да бъдат локализирани, тъй като с помощта на космическото разузнаване и с аваксите и с самолетите разузнавателните на НАТО, те много добре изчисляват зоната, в която съответните руски радари са в състояние да контролират и фактически дрона върви по начин, по който да не може да бъде засечен. Сега особено, в последно време вече има и нови технологии, освен с композитни материали, част от дроновете, които са имат възможност да носят значителни количества взривно вещество, те са направени от картон. А както знам, картона няма как да бъде заточен от пожарните инсталации. Така че в този план проблема големия се състои в това, че ние се доближаваме до Армагедона, ние се доближаваме до линията, в която ще бъде сблъсъка директен между НАТО и Руската федерация или по-точно между Съединените щати и Руската федерация. И в този план не би трябвало да си правим иллюзии. Може би на първо място ще имаме сблъсък между Руската федерация от една страна, от друга страна при Балтика и Полша, но това вече са натовски държави. Румъния се опитва да бъде повече на втори план, но Черно море се превръща в бойно поле или по-точно се готви да стане бойно поле. Това, разбира се, ни касае и нас, тъй като най-краткото разстояние на един бомбардировач до Крим е от българска територия. Така че в този план бъдещето не е много ясно и не е много оптимистично и розово. Особено като имаме предвид начина, по който действа нашето правителство и предоставя всички възможности на НАТО или по-точно на американците в прокси войната срещу Руската федерация, която обаче във всеки един момент се превърна директно в схватка между САЩ и Руската федерация. В този план в момента ние все, американците и страните членки на НАТО все още разчитат, че с хибридна война те ще бъдат в състояние да нанесат поражение на Руската федерация, да сложат Владимир Путин, да сложат съответно някой от типа на Ходорковски, на Кресиянов или на който искат тази категория личности. И по този начин Русия отново да се превърне
суровинен предател на Запада, да даде възможност на западната економика, най-вече на европейската, да поеме дъх. В всички случаи този път няма да бъде пропусната възможността Руската федерация да бъде разпадната наново, така както беше разпаднат Съветския съюз. А всъщност, също като споменахте при Балтика и Полша, в Беларус имаше голямо поделение на Вагнер, което в момента продължава да се намира там. След смъртта на Пригожин, Лукашенко каза, че всъщност те имат място там и ще останат там. Каква е ролята на поделението на Вагнер в Беларус? Вагнер официално пое ангажимента да обучава беларуската армия на военно майсторство, тъй като беларуската армия няма опит в воденето на военни действия, а като си има предвид предстоящите събития в региона, тя трябва да натрупа такъв и трябва да бъде много добре подготвена. Ние видяхме, че там имаше спътникови снимки за лагера на Вагнер на територията на Беларус, но той беше палатка в този лагер. Той след това се оказа, че почти ликвидиран. И по този повод Лукашенко каза, да, момчетата вече няма да живеят на палатка, те ще живеят в Беларус. Вече те отиват на квартира и в семействата им и така нататък. Трябва да имаме предвид, че вече е крайно време да свикнем, че Беларус и Руската федерация, това е съюзна държава. И тя не може да се, не може да разгледаме отношенията между Русия и Беларус и да ги сравняваме с тези на Русия с Узбекистан. Това е съвсем различна история. Тоест, на територията на Беларус, даже и след разпадането на Съветския съюз, останаха абсолютно стратегически бази, които обслужват 100% стратегическата триада на Руската федерация. Например, от времето на Съветския съюз, недалеч от Минск, има специална огромна станция, радиостанция, радиопредаватели, които държат връзка с подводниците, с атомния подводен флот на Руската федерация. И всичко това се намира на територията на Беларус. Те никога не са се махали от там, защото поради това, че връзката с атомните подводници е на дълги вълни, тъй като други вълни не могат да стигат, проникват в дълбините на океана и на моретата, антените са огромни кабели, които са заровени в земята. Т.е. няма антени класически. Т.е. това са съоръжения, в които са вложени изключително много средства и те продължават да си работят в руска територия. Разбира се, Лукашенко е един от, може би, най-интелигентните лидери в времето на Съветския съюз, въпреки че го наричат колхозник и тракторист. Той успя по един невероятен начин да съхрани всичко хубаво, което му остана от социализма, и съответно да се адаптира към новата действителност. Много умело си партнира с Владимир Путин. И нещо повече, той показа, че когато има цветна революция, че когато тръгват да го сварят съгласно рецептите на Джейн Шарп, той няма да се поколебае да облече жилетката и да вземе автомата в своите ръце и до него сина му да направи абсолютно същото. Тоест, той показва, че когато трябва да се бори срещу властта, той ще се бори, а няма да направи така, както направи Янукович, който се предаде и най-му беше лесно да избяга в Руската федерация. И виждате, че единственото, което успя да постигне, това е да не го убият на място в Киев. А тъй като темата ни е Вагнер, войските на Вагнер в Африка. Какво се случи след смъртта на Пригожин с тях? Значи, по принцип, трябва да имаме предвид, че този прием, който получиха музикантите в кавички в Африка, той не се дължи само на добрите комуникационни качества на Пригожин. Той не се дължи само на това тяхното присъствие в Африка като въоръжени единици. Трябва да имаме предвид, че Африка се събуди и тя се събуди и в Африка продължава да живее наследството на Съветския съюз.
Ние преди 20-30 години се смеехме там за Патрис Лумба, това висше учебно заведение в Съветския съюз и след това в Русия, който обучава млади кадри от Африка. Но всички тези хора в момента са на властови позиции в Африка. Това са хора, които говорят перфектно руски и знам, че това са хора, които са запознати с руската култура. Имат своите връзки в Русия и те не могат да възприемат това отношение, което имат към тях, например, французите като колонизатори. Човек е достатъчно да влезе в YouTube и да разгледа какво говорят африканските журналисти по отношение на поведението на французите в Африка. Аз, примерно, съм потресен от поведението на Макрон и то в присъствието на президента Домакин от африканска държава. Той го обижда пред аудиторията, стига се до там, че президента на африканската страна да напуска залата. Макрон хуква да го гони след него, да му види нагоре. Тоест, това високомерие на африканците вече им е дошло до гуша и те също искат да живеят нормален живот. Ето да не забравяме примера също на Китай. Преди 25-30 години стокооборота на Китай с Африка, всички африкански държави е бил някъде от порядъка на 15 милиарда евро. В момента е 150. Тоест, имаме съвсем друг подход. И подходът на китайците и на руснаците е различен от този на европейците, западноевропейците, които като колонизатори са били жестоки, след като дават независимост на съответно бившите свои колонии, те прилагат нова, много по-рафинирана, много по-перфидна формула, но тя също е неоколониална и тя изпомпва богатствата на тези страни и те живеят в чудовищна бедност. А може ли да очакваме подкрепа от Вагнер за преврата джиита в Африка? Значи, първо в много държави в Африка няма присъствие на Вагнер. Но иначе е много удобно в тази кампания срещу Владимир Путин да се каже, ето го призрака на Вагнер и да се пускат всякакви слухове. Но аз ще ви кажа, има нещо, което вече прави впечатление на много анализатори. Дали само чувството за това, че трябва да се изгонят неоколонизаторите в лицето на французите и трябва да се постигне национална истинска независимост, включително и в нейното икономическо измерение. Дали всичко това е в резултат на китайско и руско присъствие, или може би вече англосаксонците и американците са започнали те да гонят французите от африканските държави. Защото вече има африкански държави, в които има извършен, някой казват, преврат, други казват, че това е революция, зависи от интерпретацията, зависи от гледната точка и от коя страна си. Но в част от държавите, които беше извършена сменена силово от военната властта, това са войни, които всичките са завършили в Съединените щати, който военно образование. Така че това не са хора, които са свързани с Китай и с Руската федерация. Но ние да не забравяме все пак, че Франция в англосаксонската общност е изгой. Да напомня сам, Франция беше изгонена с ритници от АУКУС. С сделката, която беше с подводниците между Австралия и Франция. Знаем, че тогава Макрон полудя. Опита се по някакъв начин да се разсърди, тръгна да вика посланника си, да го отзвали и в крайна сметка се оказа, че Макрон е всичко друго, но не и президент на Френската република. Това е един човек, който предаде френските национални интереси. Това е един човек, който предаде наследството, което му беше оставено от Шарл де Гол, включително и от Жак Ширак. Защото след това вече президентите не бяха на това ниво с тези качества. Но самия Макрон вече е дъното. Така че в Африка не би трябвало да търсим само фактора Вагнер. Разбира се, част от хората улиците дигат руското знаме, но то е символ на промяната. Не, че там има
Вагнер и че има вагнеровци, които са готови да се сражават. Да, аз го казах, защото редом с руското знаме често се появява и знамето на Вагнер, поне по тези снимки и видеа, които гледаме от Да, това е надежда. Това е, как да ви кажа, това е малко като България през турско робство, когато нали, всички говорят за дядо Иван. Ма дядо Иван къде? Той е в народните предания, в желанията на народа, обаче той се появява къде по-късно и няма нищо общо с момента, в който се носят тези слухове в стревата. Руската федерация, да не си правим иллюзия, тя няма такъв чудовищен ресурс, военен и всякакъв друг, така че да присъства масирано с военни подразделения в Африка. Да, видяхме как Министерството на отбраната се опита да вземе позициите на Вагнер в Африка. Юнус Бекевкуров, който е заместник министър на отбраната на Руската федерация, той направи нови колкото. Сирия направи нови колкото. Ливия там подари един хубав пистолет на Хафтар. Тивник е на официалната база в Ливия, но това още нищо не значи. В Русия в момента има информация, че се появяват други частни компании, които също имат за задачи подобни като тези на Вагнер. Но ако се върна в началото, за което ви говорих, контингента на тези частни военни компании е преди всичко от спецназа на руската армия и то по-точно от спецназа на ГРУ. Така че какъв етикет ще носи дадената частна военна компания? Няма никакво значение, тъй като хората са едни и същи. Хората са с един и същи профит. Хората са закалени в битките, хората са бойци, хората са грамотни в военно отношение. И те служат на родината си. Не случайно, ако човек прочете клетвата на войците на Вагнер, видим, че акцентът е сложен върху вярност към родината. И кой е най-вероятният наследник на Вагнер в такъв случай, ако друга част на военна компания не я измести? На този етап какви са всъщност възгледите? Според мен това ще зависи от събирането на новото ръководство на ЧВК Вагнер. Сега защо да не се казва вече, вместо ЧВК Вагнер се казва ЧВК Лотус. Защото знаем, че новия командир на Вагнер се казва Лотус, а самото наименование Вагнер, той идва от позината на Уткин, който загина заедно с Пригожин в самолета. Тоест, той е бил Вагнер като позивна по време на неговите сражения в Сирия. И когато той реално става командир и то военен на компанията, тя приема неговата позивна. Вагнер. Това е. Реално Вагнер, Пригожин беше по-скоро меценат. Той не беше военен ръководител. Военен ръководител беше Уткин, човек, който беше легенда, който беше легенда сред цялата руска армия. Него го познаваха всички, познаваха го в Сирия, познаваха Руската федерация. Човек, който няма нищо общо с тази фигура на Пригожин, която нали, е познавана от последните 20 години като един предприемач, но един предприемач, който много кадърен, много реактивен. Човек, който е имал огромна фирма за кетеринг, Concord Catering, която е работила с Министерството на отбраната, с много други големи руски институции. И по този начин, тук знаем, че за да получиш такива големи институции, това без разрешение от най-високо ниво. Но по този начин са легендирали средствата, с които са разполагали вагнеровци и средствата, с които са плащали на войниците, които са загивали на фронта. И в този план аз не случайно ви казах, че Вагнер никога не е закъснил с заплащанията на войниците. И тук накрая бих искал да ви обърна внимание, защото мен лично това много ме впечатли. Тези дни в телеграм каналите имаше едно видео, в което съвсем млад руски войник, обикновен, става дума човек от руската глубинка, където е дълбоката Русия, след взрив, мисля, че беше от снаряд, са му откъснати и двата крайника, краката му са откъснати. И той в момента изтича кръвта му и умира. Разбира се, успява да го спасат по чудо, но той тогава декламира свое стихотворение. Когато умира,
Картината е изключително силна, изключително емоционална. Неговото стихотворение, ключови думи са Родина, Ленин, Сталин, Путин. Така мисли обикновеният руснак. А като последно за, може би съвсем кратко, дори може да се една дума, по-скоро сътресе или по-скоро стабилизира Путин падането на този самолет Суткин, Пригожин и ръководството на ЧВК Вагнер? Падането на самолета и обезглавяването на ЧВК Вагнер показа, че руската власт или властта на Кремъл е стабилна и поне за сега с подобни сътресения не са в състояние да предизвика смяна на властта в Кремъл, така че обаче в никакъв начин не би трябвало да считаме, че опитите няма да продължат. Да. Благодаря ви за този разговор, благодаря и на всички зрители, които гледаха. Тази гледна точка беше много информативна и със сигурност много всички зрители са научили нещо ново за себе си. Затова ви благодаря отново за разговор. Аз ви благодаря за поканата.